Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV, аз съм Хикончо и навън сме, тук след хора, докато има пандемия, не знам какво се случва. Часът е 10 часа, спресечихме рано-рано да излезнем, за да ви покажем ето тази невероятна колонка, но преди да започне това видео, съм тук за да ви кажа, че в сайта на gplay.bg вече предлагаме и аксесуарите на Xiaomi, тази така любима компания на всички хора, които харесват бюджетните решения, мога да кажа. Даже престия с такъв телефон. А днес ще си говорим за ето това нещо, ето това бебче, Xiaomi Bluetooth Speaker или тяхната Bluetooth колонка. Така че направо ви отварям да ви покажа това бебче колко е готино. Падат някакви... Не! Падат някакви неща. Рисковете на снимането навънка. Са, не прецених къде ще си остава това нещо, но ето така. Секунда. Вадим колонката, това е колонката. Това е тази 75-ца, ловиш има до тук, бе. Добре, значи преслия пред мен е съемо, уважаеми зрители. Секунда, това е колонката. Доста семпъл опаковка, вътре имаме micro USB кабелче, допътване и колонката е в едно найлонче. Виждаме това малко бебче, сравнение с мене, колко е голямо. Сега тук ще телепортирам, за да си оставя тук партакешите, че ми писна да носа 1000 неща. Сега се връщам ето там на нашето студио. Самоделно студио, това е новото студио на Gplay TV, дами и господа. Много съм тук. Това е Xiaomi Bluetooth Speaker, доста малка и семпа колонка. Семпа, но това не е лошо нещо. Върви в 3 цвята, има в червено, черно и бежево. Така че, ако не ви хареса червения цвят, има още някои цвята, от които може да изберете. Колонката е доста готина, супер мъничка е, доста юзер-френдли. Цената също е доста приятна, в момента е на 64 лева, като даже намалена на 58 в момента заради едно от намаленията в gplay.bg, което тече при записване на това видео. Сега, нека разгледаме малко какво ни предлага тази колонка. Сега преди ще покажем вашите екрани, си имаме някои доста секси бюро. Това, което виждаме е, че имаме micro USB, това е може би единственото тъпо нещо на колонката. Тъпо не, по-скоро недостатък, че няма Type-C, но пак micro USB стандарта. Всички го използват, не е толкова лошо. Имаме вграден микрофон, т.е. може да говорим и по колонката, ако не искаме да си сменяме, да си вадим телефона, не е проблем. Имаме и AUX кабел, ако искаме да вържем към някое друго устройство, което няма Bluetooth 5.0. Колонката върви с Bluetooth 5.0. Другата страна имаме няколко бутончета, имам бутон, който се пуска колонката. Секунда, задържаме. Ето колонката казват люп-люп звук. Имаме плюсче и минусче. И имаме Bluetooth. Т.е. имаме Bluetooth или батерийка, т.е. включите минусчето, ако се задържат, може да скипваме песни, ако се цъкат, може да ги увеличаваме. Също така имаме и Bluetooth бутонче, което се задържа и ни казват ето така. Ready to pair. Каза ни Ready to pair, което е доста впечатляващо, че всъщност не е нашата любима китайка при повечето конкретно казва This Bluetooth device is ready to pair, а всъщност доста приятен английски глас ни казва Ready to pair. Така. Другото нещо, което има, ако натисна този бутон един път, ни казва на колко процента батерия е колонката. Тя падна под 30, затова ни казва, че в момента има малко батерия, затова трябва да заредим колонката. Като цяло, моите впечатления за тази колонка са, че доста лесно се свързва, доста юзер-френдли и въпреки размера и вътре има два 36 мм говорителя. И сме да кажа, че за този размер колонка, всички модели, които съм пробвал на други компании, това е колонката, която свири най-силно. Не е примерно да донесете на някое парти и да се чува из цяла София тази колонка и с целия апартамент, е птици по-тихо, а е примерно доста приятен другар, приятна колонка, която може докато си чувате в офиса, примерно по време на работния ден, докато сте на плаж, някъде сте на басейн и искате нещо да свири на вас и на другите приятели, нещо да използвате шалки само вие да чувате, или сте с няколко приятеля, искате да слушате музика, това е доста приятно решение, което е и портативно, т.е. може да го носите и наляво надясно да слушате музика с вашите приятели. Айде, де. Ready to pair. Connected. Ето, Ready to pair ни казва Connected и сега свети в червено, защото няма много батерия. Да видим дали има достатъчно батерия да пусна нещо от Spotify. Ако нямаме, аз съм фелнал, ще му вълнат, съжалявам. Какво да пусна, няма да е нещо много ритмично, ще пусна нещо лофи, примерно. Това е телефона на Макс, сега увеличава колонката от тук на Макс. И чуете как се чува из цялата улица и хората ще ме гледат странно, защото колонката е супер шумна. Пресли, чуваш ли колонката? Да! Ето както видите, даже Пресли, който е в другия край на улицата, чува тази колонка. Та, уважаеми зрители на Gplay TV, това беше моето кратко видео, анбоксинг и първи впечатление от тази Xiaomi колонка. Чакайте сега да я спръш, защото е много шумна. Цъкам това един път.
паузираме песента, мога от телефона. Също така, уважаеми зрители, тази колонка издържа до 10 часа батерия според уебсайта на Xiaomi, което е доста. Лично аз я тествах цял ден, свири в офиса на G-Play и нямаше проблем, нито като е по-малко батерията, колонката свири по-слабо. Така че със сигурност има стабилен живот на батерията, доста бързо се иззарежда също така. За около 30 минути до час се зареди при мен. И другото, което е доста лека колонката, 270 грама, а има 2,36 мм говорители, свири доста силно. Та, оставете вашето мнение и коментари за тази колонка долу в коментарите, както винаги. Също така, вие използвате ли колонки? Какво мислите за колонката? Дали пък считате някаква супер огромна колонка, която да може да слушате примерно 15 човека с нея, или нещо е такова по-семпло и портативно решение, което позволява, ако сте малка група, да слушате заедно музика. Аз бях Кикончо, надявам се това кратко видео да ви е харесало. Оставете ни лайк, ако ви е харесало. Ще се видим в следващото видео. Готово!